Какво става, футболни? Разцъквахте ли Инстаграм днес? Знам, и аз го правих. Много от нас се събуждат сутрин и първото нещо, което правят, е да видят какво се случва в тази социална мрежа. Да видят някоя стори, да пратят нещо на приятел, да коментират някоя снимка. Всъщност, знаете ли, предполагам, че знаете, защото ги следите, че много футболисти са с доста последователи в Инстаграм и също така са активни всекидневно, точно като нас. Вярвате ли обаче, че има играчи, които въобще не се интересуват от тази социална мрежа? Известни са, вършат си работата на терена и го правят по доста добър начин, но нямат дори регистрация в Инстаграм, нямат последователи, не рекламират някакви марки, а просто са футболисти. Кои са тези футболисти? Преди да ви представя новата класация в канала, ви призовавам да се абонирате за него, ако още не сте го направили, с бутона subscribe и камбанката. Футболен мозък расте благодарение на вас и го оценявам, но ако все още само гледате, ударете ми едно рамо с един subscribe. Също така изписвам до мен и страниците във Facebook и в Instagram, където може да виждате различно съдържание от това, което качвам тук в YouTube. За сега ви пожелавам приятно гледане! Разбира се, това са футболистите, които аз намерих. Ако знаете за някой друг играч, който очудващо не ползва популярната социална мрежа, пишете в коментарите. Също така пишете, ако искате да направя класация за най-следваните играчи в Instagram. 5. Българи. Започваме с родната действителност. Знаете ли, че нашите футболисти всъщност не са чак толкова активни в Instagram, ако ги сравним, например, с колегите им на Запад? Разбира се, имена като Стилян Петров и Димитър Бербатов ще е странно да нямат профили, но да речем Мартин Петров няма такъв. Вероятно не му се занимава с глупости. И докато достатъчно активни са Валери Божинов, Николай Будуров, Иван Бандаловски и Велин Попов, 4. Братята Бендер. А сега, да си дойдем на думата. До сега си казвахте, да бе да, Първа лига, България, играчите ни не са толкова известни. Добре да е, но братята Ларс и Свен Бендер са достатъчно популярни, че да имат последователи в социалната мрежа. Можете да намерите техни фен профили, но не и реални такива. И двамата са халфове на Байер Леверкузен и национали на Германия. Братлетата тотално са отрекли социалната мрежа, а Свен неотдавна каза: ако искаме да достигнем до младите хора, вероятно трябва да присъстваме в техните платформи. Но за нас разговорите на живо са много по-важни от връзката през Инстаграм. 3. Уес Морган. Пренасяме се във Висшата лига. 35-годишният централен защитник на Лестър, който с капитанската лента на ръката си изведе лисиците до първи трофей от Висшата лига през 2016. Триумф, който шокира толкова много и в същото време спечели милиони фенове на Морган и компания. Защото това си беше приказка за успеха на вечно отписваните. Да, но Уес Морган въобще не възнамерява да поддържа някаква интернет слава. И за разлика от съотборника си Джейми Варди и бившия си такъв Нголо Канте, които са с съответно по 1 и 6 милиона последователи и коментират, рекламират, ямайският бранител не го интересуват такива работи. Почти съм сигурен, че прекарва останалото му свободно време в фитнеса. 2. Жоел Матип. Тук вече си говорим за носител на златен медал от Шампионската лига с Ливърпул. Играчът с камерунски и немски произход записа доста мачове през миналата кампания за мърсисайдци, най-често на позицията централен защитник. Юрген Клоп определено разчита на него и нерядко го пуска в двойка с Върджил Ван Дайк в центъра на отбраната на европейския клубен шампион. Замислете се само колко хора са гледали финала на Шампионската лига срещу Тотнам, където Матип изигра 90 минути. Обикновено битката за трофея от турнира е едно от най-гледаните спортни събития в света за годината. Колко последователи можеш да спечелиш, колко рекламодатели. Но Матип или не се е замислял за това, или е прекалено скромен, или нарочно няма профил. Едва ли ще разберем. За справка ще кажа, че негов фен профил в Инстаграм има над 110 000 последователи. 1. Даниеле де Роси. Тежката артилерия. Старата школа. Няма инстаграми ми инстаграми. Де Роси стъпва на терена, влиза на шпагат и изпраща някой да си цъка на телефона директно в публиката. Вече в напреднала футболна възраст пикът на халфа отдавна мина, но той е наистина голямо име и въпреки това е факт, че няма официален инстаграм профил. Световен шампион с Италия от 2006, носител на две купи и една суперкупа на Апенините. Играч на годината в серия А за 2008-2009.
Дългогодишен мотор в полузащитата на Рома, като носи и капитанската лента на вълците. Дори самият Диего Марадона е фен на сърцатия халф, който наскоро потърси ново предизвикателство в аржентинския Бока Хуниорс и стана любимец на още повече запалянковци. Но не и в Инстаграм. Негов фен профил има над 115 000 последователи, а официален такъв едва ли ще се появи скоро. Каква е причината? Даниеле де Роси е заявявал, че футболът сега е тотално различен от този, когато той е израснал като играч. Легендата на Рома е подчертавал, че се вбесява от коментарите на сегашните футболисти в Инстаграм, техните стикери, сторитата им. Де Роси казва: когато ние започнахме, беше различно. Сега 20 годишен ще влезе в първи отбор и скоро ще има повече последователи от Лео Меси. Вбесяват ме, когато ги видя да правят видеа от съблекалнията преди матч. Направо ми иде да ги прасна с бухалка за бейсбол, но вероятно един ден и те ще се оплакват от младите като мен. Изненада ли ви мнението на Де Роси? Пишете в коментарите, подкрепяте ли го или не. Футболни, това беше новата класация в канала на Футболен мозък. Ако тя ви е харесала, удрайте бутона лайк. Също така, ако все още не сте го направили, понякога се уморявам да го казвам, но удрите бутона subscribe и камбанката, за да виждате все повече клиповете, които качвам. Призовавате ме да качвам все по-често, аз пък ви призовавам да се абонирате. По този начин виждам вашата подкрепа и растем нагоре в YouTube. За фанелки на Футболен мозък пишете ми във Facebook и в Instagram, изписвам ги до мен. Също така изписвам и какво е нужно да ми пратите като детайли, за да може да се здобиете с една от тях. Фанелките се пращат по еконт и бързо достигат до вас. Няма да се уморя и да казвам, че имаме и група във Facebook, която се казва Футболни. Това е пряк начин, по който можем аз и вие да си контактуваме, да си пращаме различни снимки, видеоклипове и да дискутираме актуални теми, свързани с футбола. Напомням ви, че може да ми пишете предложения за нови клипове и нови рубрики в канала тук в YouTube. Ако има нещо по-дълго, имам имейл futbolenmozek@gmail.com. Доста поговорих днес, представих ви футболистите без Instagram. Време е вие да влезете в него, да видите последните постове на Футболен мозък или просто на свобода да слагате сърца на всичките си приятели. Пожелавам ви приятно сърфиране и запомнете от мен, играта живее в сърцето и кара мозъка да полудява. Ще се видим скоро, футболни! My name was Willis, they'd probably call me Will. But I'm the illest, so that's why they call me ill. Ill. You niggas disgust me, and they ain't talking about shit unless they disgust me. Funeral fab, yeah, I'm in the building, y'all.